Пазарихме, той каза, купиме пица. Не иска да е свинско с зелика. Да, ти ме и напомняш. Аз защо не ми мина през ум до момента. И нямаше и да ми дойде. Бах, аз нощи, горе. 2 часа по пътищата. До 5:10. Ама ние 5:10 О, легнахме. чушлен Тя си. сутрин 7 часа. Не бе, 8, 2 часа. Тя ми звъни у нас, ми говори за някакво бюро. О, викам, какво бюро? Викам, главата ми пуши, викам, Заповядай, там до чичо. бюро ми. Мерито. Заповядай. С това майтап не запай. Заповядай, чичо. Гледаме си. Ай да пласнеш. Тук назеха, отидахме в Виница от из пътищата. Чичко, чичко, вичко, чичко, вичко. Не бях яла. А изобщо... Мая така не става. Искам да я дойде в ръката ми. 1 лев имам, викам, кошко скупя с 1 лев. Чичо, това е за тебе. Бях да закускам колит, не видя. Олалок. Пък той не е бием. Фокус, фокус, бокус. Балбалокус. Фокус, бокус, шистини. Извинете, века... Ама... Фокус, бокус, Нали знаеш как шистини. Пламен го биема там, нали, какво ми там? 10 човека, викаме, никой халка берси няма такъв ресторант. А той е бил олея, а не бием. Ние сме минали покрай него, ние не виждаме да пише бием, ние търсим табеле. Минахме